Gozan pak, аз има, има много пас. Правя, правя Gozan вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Shit! What the fuck? Дори няма звук тази игра, е. Пак не се чува звука, е. Давай, как го сейфна? Готово. Как се пуска това са? Enter. Shift. Space. Control. Спога го пусна. Добре, ама спога. What the fuck? Още въздуха, момчета! Ха-ха! Съгубеняци! Да, аз съм верно 9-6-1 от Сушвита. Да, с контрола! Yes! Бам! Изтребител! О, what the... О, oh, what the shit! Майата ти! Не ме изпревариш тоя Форд, бе, умри, бе. Не, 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 не го взех. О, фак. Яко, бе, заложих някаква бомбичка. Нямах нитро, бе, не взех нитрото. Е, бе, нитро! О, шит. Аха, не искам дрифт, не! Не е това. What the f... What the shizzle, manizzle? Как може да се фана от собствения капан? Това е жалко и тъпо, е. Нищо, поне съм първи. О, о, шит. Това ме настига. Не дей! Не, Гошо! Умри, Гошо! Да, господа? Това ще бъде... атрактивно. Моля, пусни такова напред. О, яко е! Моя цикла напред и назад, той ми избира къде. Я, назад. О, what the f... О, бат якото! Цъкна назад и нитрото ме забави и после ме изстреля. Това е готино. Уооо! Yes! Радвам се, че играх този клип. Та игра беше бур. Много готина. Обаче аз съм жалък и не мога да игра. Аре. Това е всичко от мен. Ако искате още такива прости на тази тъпа игра. Готина игра, това е.